млади! Всички са тук! Много са стари, те са над 2 века. Да, Брежани живеят стари хора, които всичко знаят. Погледни какво се задава там! Едно истинско брежанско стълпотворение! С ведача банката, може и да не е той, чакай да видя кой е, кой е! Прекрасяват стадиона на Симитлия с новата година, добре ми дошли! Това красиво множество от мъжи и танцорки! Най-малки участник на цял колко години! Праздници на България!